Обърнаха живота на 5 човека още. Независимо. За мен това е безобразие. Чичо Ангеле, можеш да вземеш хора, нали? Всеки работи. Добре. Всеки изпълнява и има някакви отговорности. Когато му дойдат на проверка, бива наказан, нали така? И вие сте така, ако не си свършите работа, бивате наказани. Аз също, ако не си свърша работата, бивам наказана. А тук има някакъв парадокс. Има виновни. Аз и вчера ви казах. За мен всичко е много простичко. Има 13 човека комисия, които са си сложили подписите. Значи не е документ без подпис. Сложили са си подписите, че това дърво е здраво. Идва проверяващ орган, установява, че дървото е болно от 20 години и те би следвало да бъдат санкционирани. Какво повече искат? Какво повече искат? Нещата са толкова прости. Сега какво ще търсим? Кой е засадил дървото? Той, между прочим, е агентът за разузнаване от 80 години е дошъл. На нас ни коства много, защото моя син го няма. Бащата на внука ми го няма. Аз ви казах, не можете да си представите дете на 4 годинки. На рождения си ден да каже, аз мразя рождения си ден. И да стои в стаята и да чака баща му да си дойде. Не можете да го разберете и да го проумеете, не го пожелавам на никой. Но правото му на живот те го отнеха. Аз съм човека, който съм го родила. Никой няма право да ми го отнема от мене. Никой!